Над 160 спортни събития се провеждат в цялата страна по повод Европейската седмица на спорта. Много спортни училища и клубове се включиха в празника днес в Борисовата градина в столицата. Ако ние бъдем пример за тези млади деца и ако те копират нашите успехи, това, което ние постигаме и целият труд, който влагаме, това би било страхотно наистина. То е култура. Както е, трябва да има култура и на хранене, на поведение по същия начин и на спорта, защото, както казахме, то е здраве. Не е нужно много за да се спортува, за да се тренира, за да се поддържа физическото здраве. Нужди са, както каза Ивета, една лека спортна екипировка и навсякъде може да се практикува, дори и вкъщи. 76-годишната Снежана сподели с нас, че спортът е достъпен за всички хора, независимо от тяхната възраст, култура, произход, пол или физически способности. Всеки вторник и всеки четвъртък провеждаме тренировки, а освен това имаме композиция с ленти, която демонстрираме на районни, на градски, на републикански състезания. Сега в момента се готвиме за републиканското във Варна. Движиме всичките части на тялото, като се почне от шията до стъпалата. Защото възрастните хора обикновено имат болки в ставите. Една такава ставна гимнастика много добре се отразява на техното здраве. Предпочиташ ли компютър пред спорта? Не. Аз на компютър не съм играла от много, много дълго време. Сигурно 2 месеца, 3. Винаги. Свободното си време обаче. Ако има такова. Тоест, за теб спорта не е свободно време, то е нещо като задължение. Да, точно така. Седмицата на спорта е част от общоевропейската политика за насърчаване на здравословния начин на живот. Тя стимулира повече хора да се занимават трайно със спорт. Инициативата е мотивирана и от това, че 500 000 европейци умират поради липса на физическа активност. Това е четвъртият фактор за смъртността в глобален мащаб. Според статистиката, едва един от всеки 4 души в Европа е физически активен.